Здравейте! Тук сега сме с Ема и ще играем трети епизод. Обаче без Пауло. И сме с нови скинове. Да. Тя сложи скин, обаче аз мисля да ви покажа на края на епизода моя скин. Защо накрая? Не знам. Спомните същия скин. Къде си, Ема? Тук. Къде е тук? В мината. В мината. Да. Нямат името под земята. Ето. Сега ще ви покажа новия скин на Ема. Ето я. Тя е бяла нинджа. Да. И този скин имаше 300 лайквания в Скиндекс. Да. Сега. Добре. Така. На мен скоро ще ми се иска биктирката. И на мен. Моята камена. Но ще се направя айрон. Скоро започваме нова поредица. Каква е? Кабета е? Скоро започваме нова поредица. Ще започнем с Паула. Нашата много добра приятелка. Да, най-добрата ми приятелка. Познавам се от 3 дни. Не аз. Тя... Познаваме се с Паули от 3 дни. И Паула спечели томбола да снима с нас. Така. Така е по-добре. Така. Аз вече стигнах до този камък. До кой? Как се наричаше? Това ще да се направи много. Май беше диорит или азонит. Азонит? Не знам. Май беше... Какво? Какво? Аз ще купая една тук нова тук. Аз ще да направя торчове. Добре. И аз ще уча да се направя. Колко имаш? 21. Аз имам 3. Чакай, аз имам 30. Що не влизаш в твоя къща, де? Да ти сложа ли торч до къщата? Добре. Добре. Имам 28 торча. Аз ще направя една друга камера. Ти сега си в къщата си. Да, че осветя ли? Малко, може ли? Да, готово сложих ти торч. Така. Това е моята мила скромна къща. Сега си хвалила къща. Направих се малко от дърво. Аз спомням една моя приятелка, където беше направила от камък. Някаква мега яката къща спечели една томбола да снима с един ютубър, май. Не помня. Аз съм правила камери къщи, обаче не съм печелила томбола. Аз изобщо не съм участвала. Участвала съм. Аз имам... Ти колко хайран имаш? 3. Аз имам 4. На повече. Забравих да си взема. Тя Паула ще трябва да си построи собствена къща, нали? Не, Паула ще живее в моя. Не, трябва един на един. Защо?
Така. Няма никакъв смисъл, тя ако иска може да живее в моята къща. Добре. Що ми искаш? Тя сега Пала няма, но в другия епизод ще е тук. Другия епизод може вече да е другата поредица. Да. Не сме измислили. Другата ни поредица ще се казва Minecraft Приключения. Adventures in Servers. Приключения в сървъра. Да, тя не може да го каже. Да. Просто... Аз мен да копаш. Аз си копам в моята дупка. Добре. Така. Спомням една песен на Криско, на новата. Така. Този клип може да е малко около 14-15 минути. Аз имам 9 пръчки. Имам колко камък? Колко камък имам само. Този скин, който съм си сложила е малко провален. Да. Той имаше ушички. Тя ги изтри. Обаче се направи така по-хубаво. Тази сутрин си го сложих. Да. Докато Жули се беше. Пак ме бърка с една нейна приятелка. Мен всички ме бъркат с Джули. Не знам защо. Много си приличаш. Да. А пък и ти е братовчетка. А и с тая. Ема са най-добри приятелки с Джули. Тя се казва Анжи. Не, напротив, моята братовчетка Ванеса е най-добрата приятелка. Не, ти си най-добрата приятелка на братовчетка ми, нали? Не. Защото братовчетка ми разправя някакви неща. Тя ги разправя за Одеса. Чакай. Защото тази истинското ми име е Ния. Така. Това ни е третия клип. Голд! Аз да започна ли, аз да кажа ли, да покажа ли на хората скина ми? Ами да. Не дай да ми убираш голда в моята Ето ми го новия скин. Преди бях с една Puppet Girl и да. Която беше много готина. Да, ма не ми хареса на мен. Аз може да сложа скоро Puppet. Да. Така че очаквайте неочакваното или обратното от мен. Така. Аз никъде не виждам за сега неща. Откъде си излизаш? Никога да затваряш вратата на къщата. Знам, аз си в реалния живот не ги затварям вратите. То е ясно, аз ги затварям с теб. Да. Даже ги заключваш. Така. Скоро пак ще пуснем Томбо, обаче не знам. Не се знае, може и да не пуснем. Да. Така. Искам да кажете някакви неща, на какво да снимаме, какви поредици.
Просто, ако ви харесват клиповете, пишете. В коментарите. Да. Аз стигнах до гравила. Даже тук при мен има дърт май. Не. Тук що го изкопа. Добре. Има... Чакай, аз мога да си направя запалка. Влад, изпряках си айрона и един айрон ми липсва. Да, я така. Къде ми е айрона? Трябва ми за кирка. Аз всъщност... Пала къде? Аз си взимам две почти изхъметни кирки, за да си ги изхъбя и да намеря единствен айрон. Защото искам голда, който намерих. Ох, така. И за да не си загубя дупката, аз сложих теория до нея. Аз тук може би ще стигна до края на света. И аз, ако счупа някога голда. Аз искам да си намеря някаква мина. Авой, колко голд. Аз никъде не виждам май. Защо? Защо света е толкова жесток? С колко чупиш? С кирка. Каква? Аз не чупа голда, чупа камък. Добре. Човек, може ли един айрон? Ще дам стак камък. Не ми трябва стака. Така. О, добре, ще дам един айрон. Хайде да не съм и тиша. Мисля, че този епизод ще е само за копане. Ами ти какво си мислиш? Аз няма да изляза от тази бина, като да си прокопая голда. Ще изляза, за да си изпеча айрона. Изпича. Айрона в твоята къща ли? Не, у мене. После ми го върне останали. Имам 4 айрон в себе си. Ще дам един. И ще ми останат 3. Дай ми 4, ще оставя 3 в честа. О! Добре, така. Ето. Ще остава и за себе си. Ще ги оставя в честа. Ти скоро ще стигнеш до бедрок. Може. Аз трябва да се направя нещо. Трябва да се направя стълбички. За по-лесно скачване. Един час мина ли? Не. Как ще минава един час? Два почнахме епизода. Аз с един час. Нещо няма търпение да го свършим.